Приятели, може да има малко повече части, но извинявайте. Другата ръка вече я намазахме с това. Сега започваме с тази ръка, тя е вече готова. Писна ми. Сега ще сложим от това на тази ръка. Я изведи да гледам. Извади, казах. Добре. Дай сега. Я виж тук. Мари, пусни ми, нали ще сложа картинки? Б. Хапче за гъза. Дикта катърки давам шкър. Дикта винаги си го. И за малко спрях, защото говоря на цигански. Ми дига така нервите. Не дай да пипаш вече. Ти ги правиш. Тя ми казва, защото не слагам хубаво. Ти ги чоплиш, бе. Какво искаш тук да ти прави? Кажи. Роза. Лоза. Направо лоза. Точно Роза! Стани години. Аз откъде Искам едно дядо Коледа. Едно дядо Коледа, може ли да говориш хубаво? Искам да е ръка. Да. Искам едно мраз. Дядо Коледа и Слагам ти сега е тук. къде? Блестящо. Искам едно. Как казват? Искам едно дядо Толеда. Кой вика така? Малка? Кажи коя малка. На чипси. Дядо Толеда. Дядо Толеда. Хора, майката стана меко красиво. Трябва да ги правя така всичките, ама. Дай, ма! Ела! Дик! Казаха на цигански виж. И абонирайте се за мен, за канала ми, защото има много хубави видеа. Качвам, може по някой път хора, ако не качвам. Или не ми е добре, защото ми е лошо, нали знаете, защото нали, в Турция, в Турция, пада там къщи, имаше земетресение. И просто не ми е добре последните дни. Просто ми е лошо. Това. Готова ли си? Дай вкарай главата. Просто не ми е добре и за това не мога да качвам видеа. Дайте палец нагоре, ако ви хареса видеото. Останете да гледате до край. Може да има малко повече части. 2, 3, 4, 5. Така, дай другата ръка, когато правим това. Чакай леко това да искам да го пуснем малко за повече минути. Да оправяме с червено. Не знам, що иска червено.